Ще стана с това фасула! Не мога да се справя с зърната без огънят сила на зърната твърди като камък. Гошко, нищо работа не я свъртиш, така младиш грек, него една деня премаля. А майките като се върнат, какво ще завари? Татко би да взема да чукам зърната, па да направим и джункам фасул. Мама много обича джункам фасул. А кой да знае какво го прави? Слушай, я дай малко да те питаме. Това е как се е пръчкал, това съм язал на сачми, бе. Хубаво си го наредил, пъскато за майките. Гошко, може ли такава работа? Че не можа ли повече слоди му сложи, бе? Ама си кълпазани, бе. Ай, бързи, бега, дай го на прасето да го изяде. Какъв си, бе. Слушай, я не го дай на прасето, па не го набележи. Ти ще път ще отвориш друга работа. Нещо го там нека ти вторя. Къде да знам това? Майките ще се завърне от дивата и каква манча ще завари, аз не знам. Знаеш ли, татко, я да вземем да станем сушени гренки. Мама много обича сушени гренки. Сушени гренки ще свариш. А с прането кога се спреш, а? С прането? Види се, никаква работа няма свърши, така младиш гренки. Ще спера, татко, ти не се грижа, виж как хубаво ще спера. Ще ми се спръсне, още ми се риса. Тази яйница. Ръжена казва, ръжена. Ама видя ли главата на дяла? Моразваш един път да те спара тебе от двора, ти ще видиш това. Таласъм се. Как можа да го измисля? Кога съм бил на реката, па съм ми въдел там добривата невежда, па съм ми казал да си дигне ризата на го. Боже. Удари ма с паса по главата тая. Гасеница, не усойница. Мамо, изпера, татко, да виж как хубаво ще изпера сега. Майките се ръчал 3 води да изпреш. Татко, не може ли да налеем 3 води наведнъж, то да един път да ни изпера? Как така 3 води наведнъж, бе? Ти, майче, я виж нещо по пъската да не ги нападане. Песи, такова по тарака. Татко, пачката с пилата. Каква? Пъкна я сокола. Пущи да ме пустана, сега просто спешна. Ето го, я нагоре, я пилата така ти съдна краката. Дай си фето, бе! Ти видя работи. Сега това трябваше да стане, бе, Гошко. Леле, сега майките като се върнеш, не знам какво ще прави, не знам. Ужас. Пилата заедно, ама защо ми накара да вържам пилата за краката на квачката? Дано тая си измътите, дано тия си измътат от гъща, дано тия си. Едно измътат тия от гъща. Я трябва да си и да видя, че дилъка се сира. Още утре си отивам на училище. Да върши тази работа, който си ще. Гошко! Кучетата отнеси сиренето, бе! За кучетата на детка Яница, сега ще ти пада. Главата ще ми се пръсне. Това не трябваше да се случи. Ама ще ми трябваше, не, тази женска работа.
глава, бабе, върши си мъжката работа, бе. Гърска работа си върши, бе. Кой това ще се пара, женска работа? Едва отървах цедилката, да. Ама нали ти казали, като това са кучетата на теб? Ама па това, татко, сега ти си го направил. Какво ще направил? Оставил ти стаята с губите отворен. Я па ти отворен ли казваш? Опатици ти запали си. Леле, Господе, думай му. Дай му, майка ти направо се не събори. Бърже бега да седнеш големата черга от реката и стига си скиптяло ночко, не дай мачо така. Таман бяха по отрази за едната хубост бяха станали. И да не забравиш, каза, да не забравиш да направиш губите. Ама, ще не мине тая работа, бе, жена, ма за тая работа, имате едно малко, кога се намеши от чуждо семейство, но като не става бе. Речи, ще се смените, ще смените. Какво излезе с неята? На Елена сега какво е? Тя си се лежи под крушата на сянка и си дреме, а аз тук се пържа като дявол.